това видео ще ви покажем как да редактирате данните на апартамент в системата на Livo. Имате два начина да отворите формата за редакция. Първи начин. От списъка с апартаменти в сградата. Отидете в желаната сграда, намерете конкретния апартамент и срещу него натиснете бутона Действия, след което изберете Редакция. Втори начин. От изгледа на конкретен апартамент, влезте в апартамента и натиснете бутона Редакция в горния десен ъгъл. Във формата може да редактирате тип, номер, етаж и вход на апартамента, брой живущи, брой домашни любимци, общи части, квадратура, предназначение и застроена площ. Данни на собственика – име, телефон, имейл, абонатен номер. Опция за издаване на фактури към апартамента. След като въведете необходимите промени, натиснете Запиши. Ако не искате да запазите промените, изберете Откажи. В долната част на формата има опция Архивирай апартамент. Архивираният апартамент не може да бъде редактиран, не генерира нови такси, но информацията за него остава достъпна за справка.